ден, приятели! Това съм аз, Gaming with Ted. И днес ще направим клип на челенджа Едно кръв. За да го постигнете, ви трябва ето този дек. И така. Сега ще започнем. Ще се пуснем в батъл с моят приятел Тони. Ето, пратих му. Влиза и той с този дек. Аз заради ми. Имам балон. Аз нямам Арус. Аз поне балон имаш ли? Изключи си звуко. Не. Апа нещо лагва. Имаш ли стрели са? Имам. Пуска балон и за да го постигнете, пускате Арус на балона. И той ще направи 2 хита, ще стане... И бомбата Ще остане на 666. Това трябва да го направите. 666. Гледайте. Тромбаля. Готов? Имам стрели, да. Така се... От коя страна? Чакай. Извинявам се. Така сега ще направим същото Бейби рака. и от тази... Пускай. От другата страна. Там де си почнал. И сега какво трябваше за бейби рака? Нищо. Нищо. И куда ви остава точно на едно кръв преди Бейби Драгъна да умре. Пускай ми балон от другата страна. Чай, че нямам балон. И от него ме Арус. Аре, готов. Имам вече балон. Готов ли си? Да. Чай да ми сбъркаме. Тази страна. Оп. Стрели. Дай готово. Така. Пак ще хитне 2 пъти, после и Бейби Драгъна. Имаш ли стрели за друго? Имаш ли балон? Чай да не лагне, че съм балон. Аз направо тръгвам с Бейби Драгън. Тръгвай с Бейби Драгън. И тази кула ще ни остане на едно кръв. Но по-трудно ще стане с главната. Защото в смисъл Рокет и Фарбол само 2 пъти. После продължавате само с Рокети. Аз направо почвам, че. Рокет, Фарбол. Видя ми Рокет. Ма нямам елексия. Така. Мисля да позирам клипа докато... Не, няма позирам нищо. Искам да го видите. И сега аз съм само с Рокет в момента. Аз имам още един Фарбол да пусна. Аз съм сега с Рокет. Окей. Аз съм само с Рокети. Накрая дрол ли ще оставим? Много ясно. Или да се пробваме да си вътнем едно време. Не, има смисъл. Има. Може да се получи, кой ти каза. Накрая стрели трябваше, нали? Да, на 99. Това ще си го паса. Заради ли ти Рокет? Почти. Аз имам 3 елексир, 4, Готово. 5, 6 вече. Сега ми дойде Рокета, ама не никакъв елексир. В момента има 3 елексира. Ти? Имам 2, 3. Спамим Рокет. Още 2 Рокет. И след това стрели. По последен Рокет. Още един Рокет пускаме. На мен ми дойде. И да знаете, като пускате Рокет и Фарбол, не трябва да е с Мирор. С Мирор няма да се получи. Чакай ме. Не, то не беше за стрелите. За стрели, чакай. И трябва кулата ви да остане на 99 кръв. Сега. Пуска стрели. Нямам ги. И ето. Всичко е направено.
Колите и трите са ви на едно кръв. Чакай сега с зап, искаш ли? Нямам зап. Чакай сега. На коя секунда? Искаш ли с рокет? Нямам. А зап имаш ли са? Да. Значи ако искаш на... Или с фарбо. на 55. 55, окей. Сега. Какво стана, бе? Ма на 55 ти каза. На 55. Стана 55, аз директно. Нищо се. Добре, ето, направихме челенджа. Аре, една, две с две. Добре, ще изиграем една 2 с 2. Ама аз ще си цъкам с моя дек. Или с... Аз ще играя с 100 дето направих. Джан, Скелетон, Спарки. Аз ще си играя с голям. Не бе. Нямам го. Не бе, ти... Чай аз ще направя на дек, значи. Имах 3 мускетарки, нали? Да. Диктуй друго. Кой имах? Не помня. Имах Minions. Да, Гоблин Генг. Скарми имах. Да, Зап. Да. Имах и Торнадо. Торнадо. Wizard, май не. Имаш. Wizard не. Не, имаше Wizard. Имаше Wizard, помна. Гоблин Ганг, след това друго. Имах нещо за атака. Wizard и... Майнър имах. Майнър. Клон. И клоун, да. Или на мястото на клон Заптра. Не, Заптра. Папа, извинявам се. Нещо друго да сложа. Имах елитни. Имаш. 4,0. Аре, чакай. Аре, да го бия. Че... Много бавно е. Споко, нищо. Аре, разгиле. Имаш ли нещо ломбърджак преди? Нета ми заби. Ей, ломбърджак беше. Човек, нета ми забива. Оли шит, мадафака. Как ще удариш, бе, Хок Майдър? Да върна ли? Ще върна. Или така. Един гоблин ганг. И сега ако майнера ми заради... О, боже, как е лекто? Еми, Ти нямаше нищо за атак. имам голем. Си имам майнер. Сега ли ще пуснете фарските ми? Зато ще ми пуснеш лелитки. Или трите Елитки или 3 мускетарки? мускитърки. Ще пусна лайни. Добре. Окей. Пускай го бързо. Ама те умреха, нямаше смисъл вече. И теб и Тони? О, мъга, 2 лайтнинга. Сега трябва лайтнинг. Чай един майнер. Още малко време. Подкрепа. Ма трябваше малко от външната, че го цепи друго. Бива, бе. Аз ще пусна найт. Можех Minions. Окей. Да ги дръпнем. Не, Рипко. не сме. Рипс. Ломбърджак. Сега ще да ми такуват втори уизър. Аз ще пусна елитни. Бе втори уизър. Ей, голем ли бе? Сега 2 уизъра как ще ги спрем. Holy shit, мадафака. Да пусна ли лайтинг? Не, аз ще пусна... Пускай лайтинг на уизърдите. Вой! Баха момент. С тези уизърдите. Чак имам зап 11 ниво, ще бутне цялата. Пускай ми нещо, е! Добре, чекай. Другата кула! Другата аре, давай атаквам аз с елитни. Ми давай! 10 секунди! Ще бутне. Така. Да, другата с лайтнинг. Чакай се. Другата с лайтнинг. Нямам еликсир. Или за главна
Няма смисъл. Браво. А, не! Играй с нещо. Чули? Три мускетарки аз ще играм. Ама имат лайтинг. Мама ти. Чай ще си изчакам лайтинг. Аз нали имах да лук. О, верно. Има ли? Запис има 64. Той е ли? Да. Споко лайтинга ми идва след малко. 4 елексира. 4 елексир ние ги бутнахме. Браво. Джиджи! А разпираме клипа. Показахме си колко сме добри. Добре. Ще видя кога ще е. Може и пак да снимаме днеска, смисъл на нещо друго. Ама ще го включим. Да. Или днеска, не се знае. Значи, ако клипа ви е харесал, палец нагоре. И за да гледате още от моите видеа, абонирайте се и натиснете камбанката. И това бях аз, Gaming with Ted. До мен през целия клип беше Тони и чао!